В този видеоклип се представя как се конфигурира DDNS и пренасочване на портове в приложението Luigi RAE за отдалечен вход в NVR. Конфигуриране на DDNS. След като NVR е инициализиран и се налага да отворите конфигурацията на NVR или да прегледате записани видеоклипове отдалечено по всяко време, конфигурирайте пренасочване на портове и DDNS. В приложението Luigi RAE отворете страницата Workspace и докоснете DDNS на страницата Advanced. След това докоснете Luigi DDNS и преместете бутона за превключване, за да активирате DDNS функцията. Поддържат се суфиксите luigiDNS.com и raedns.com за името на домейна. В този пример изберете raedns.com и задайте името на домейна на CCTV-NVR3. Изберете WAN IP и задайте WAN интерфейс на Auto за автоматично адаптиране към промени в IP адреса на WAN интерфейса. Докоснете Save. Конфигуриране на пренасочване на портове. След това конфигурирайте пренасочване на портове, за да разрешите достъпа на външни потребители до NVR в интранета. Докоснете иконата на устройство от серия EG. След това докоснете Config, Port Mapping и Add. Въведете името. Изберете HTTP. Въведете IP адреса на NVR. И задайте номера на външния порт на 80. Докоснете Save. Тестване. Отворете браузър, поставете копираното име на домейн и въведете суфикса на името на домейна raedns.com. Показва се страницата за вход. Влезте в NVR, за да извършите отдалечена конфигурация или да прегледате записани видеоклипове. Отстраняване на неизправности. Първо, ако адресът на WAN интерфейса не е публичен IP адрес, той не може да бъде пренасочен към публичен мрежови интерфейс. В такъв случай заявете публичен IP адрес от доставчика си на интернет услуги. 2. Понякога порт 80 може да е блокиран от шлюз за качване, което да доведе до неуспешен вход. В такъв случай можете да промените номера на външния порт за вход. За да следите този въпрос, коментирайте нашия видеоклип или ни изпратете имейл. Видеоклип